Здравейте, прекрасни! Аз съм Станислава Петкова. Как сте днес? Имате ли проблем с килограмите? Опитвате ли различни режими и диети и ефекта след тях да е нулев? И аз бях така. Но открих най-големия парадокс, свързан с наднорменото тегло, и сега ще го споделя с вас. Каква грешка допускаме? Очакваме, че след като рязко намалим приема на калории, тялото ни ще черпи енергия от мазнините, натрупани в масните депа. И те ще се стопят. Та обаче, на практика не се получава така. След всеки режим, ние се здобиваме с все повече и повече мазнини, а оттам и обиколки. Йо-йо ефект. Гладуваме, смъкваме килограми, и то за сметка на мускулна тъкан. Спираме да гладуваме и се оказва, че имаме повече и повече мазнини. И започнах да си задавам въпроса каква е причината. Защо това се получава? Къде е парадокса? Защо диетите за отслабване не работят, дори са вредни? Ами, причината е в създалия се омагьосан кръг. Колкото повече мазнини имаме, толкова повече токсини има и се складират в тях. Колкото токсини имаме повече в тялото си, толкова то забавя метаболизма ни. А що ме забавя метаболизма? Мазнините ни се увеличават. Тоест, колкото сме по-дебели и дебелеем повече, толкова тялото се съпротивлява все повече и повече в борбата ни с масните депа и забавя метаболизма ни и ние се оказваме с още повече мазнини. Повече за този парадокс ще научите в следващото ми видео. А сега хубав ден от мен!